Разбитата от дупки улица Йосиф Цанков в Русе не е включена в плана за ремонт с 10 милиона лева заем на общината. От това се оплакаха русенци, които живеят там. В списъка фигурира само един малък участък между улиците Йосиф Дайнелов и Захари Зограф. Според хората улицата трябва да бъде преасфалтирана и недоумяват защо не е включена в плана. От дупките страдат не само шофьорите, които се трошат колите, но и пешеходците, най-вече възрастните, които се спъват в неравностите. Там има една дупка, аз като мина с колата, то пропадна и стоя две седмици, дупката ни затолена и сега е кухо отдолу. Кухо е. Продължава да пропада. Пропада и още насам е то тъскола, дето в момента до отдолу е кухо. Аз съм тук от 60-та година. Ама това вече 10 години. Като има избори, обещават и дойдат малко по изкърпят. И след това вече дупките пак се отварят и това е. Амортисьори, ресьори, всичко отива, то е неравности винаги. Аз като извикам такси, защото съм бавна подвижна и не иска да ида даже да ме извозят. Много е трудно, много. А тук като се беше отворила една дупка, беше самия ужас. Децата влизат, не може да излезат. Изобщо за улицата никой не се е погрижил. Хората обясниха, че са събрали подписка с искане за преасфалтиране на улица Йосиф Цанков, която само е кърпена през годините, но без траен резултат. Кърпена работа, долната улица горе, на Мальовица направиха улицата, обаче тук няма кой. Ние събрахме подписи. Тук скоро един нас комши от всички, обаче не знам какво ще стане. Чупим си колите, пукаме гуми, ето дупки. Има ли нужда от ремонт тази улица? Има нужда, защото от 71-ва година, както аз живея тук, не е ремонтирано нищо. Тази улица трябва, както горе на Мальовица, цялост го направяха, когато, мисля, че на Калчев времето беше, минаха тролейте там, нали, таки с малки микроучета, направяха, което тук изобщо не са обърнали внимание, само кърпят, обаче скоро не са кърпили. Русенци, които живеят на улица Йосиф Цанков, се надяват дупките да бъдат поне закърпени до началото на зимата.